Остави го там, където съм го оставила. Руски затвор. Фъргаш сега якито. Ние сме в български затвор. Защо фъргаш якито? Ти насрала ли си се ява да те подуши? Ява. Защо го изхвърли? Я ми го дай, Томчо. Не знам така. Е, дали сега ги се бува, как не знаеш? Абе, тука някъде е дела, знам се. Това е всичко кошара, но нищо не мога да се намери. Добре. Ти не обичаш арми с многото кошара в сарата. Мате, ти си шара на работа. Вижте, моля, бе, с перинените. Как ни бият? Не, го сега ще падам. Сега прави разгрявка, това. Кикбакс. Ох, ох, ти снимам, че ви спи. Гледа усмивка. Какво смисля? Back of better. Какво го гасим? Шлябваме.